В специалното за клубната телевизия, така точно преди края на календарната година, разговаряме с старши треньор на Берое, Петър Хупчев. Господин Хупчев, преди малко повече от година поехте отбора в определен труден момент, а сега Берое изпраща една от най-успешните с календарни години. Каква е вашата равносметка като старши треньор за това време? Ми да, наистина, полекрак идва времето, в което трябва да се направи равносметка на изминалата година. Съвсем кратко, ако си спомним, наистина отбора беше в доста труден момент. През годината успяхме да спечелим две купи и смея да кажа, че за нашия клуб това е една успешна година. В същото време обаче съм много наясно, че не трябва да лежим на тия успехи. Колкото по-бързо ги забравяме и мислим за сериозните неща и за следващите успехи, толкова по-добре за нас. Като цяло обаче смея да кажа, че ние и като отбор, и като клуб се развиваме и добре. Не веднъж феновете са декларирали, че стоят зад вас и ви подкрепят във всичко. В България рядко може да се види подобна спойка, както мога така да се изразя, между треньори и привърженици. Според вас на какво се дължи това? Значи аз изпомням и времето, когато, както казахте, беше доста трудно в началото и според мен критиките в по-голямата си част от хората, които идваха да гледат Берое, така бяха основателни. Основното искане след проведени няколко срещи с тях, беше ние да показваме сърце. Те не държаха на всяка цена точките или мачовете да бъдат печелени, по-скоро искаха да показват едно сърце. С течение на времето успяхме да убедим тия момчета, че само така ще спечелим колкото се може повече мачове и повече привърженици. И смея да кажа, че хората това го виждат. За моя лично много голяма радост, Стара Загора е такъв град, в който разполага първо с една, може би една от най-добрите публики в България, много вярни и в същото време много и компетентни, нали, ако вземем така общото мнение на масата, но като цяло много добрата работа, свършена от самите футболисти, поведението им по време на срещите, така успя да спечели сърцата на хората, които от своя страна обаче смея да кажа ни помогнаха в много тежки за нас моменти, в много тежки мачове. Голям процент от спечелването на тия купи и на много от важните мачове ние дължим и точно на тая подкрепа, колкото и да не се вижда отвън. Като казахте важните мачове, през този сезон Берое постигна положителен баланс и така добри и красиви победи срещу силни отбори като Левски, Локомотив, Пловдив, Ботев, Пловдив, Черно море, а същевременно загуби ценни точки срещу Пирин, Гоце Делчев, Локомотив, София, Черноморец. На какво давате вие тези резултати? Значи първо, в спорта, специално в футбола, много е трудно почти две години да се задържи едно високо ниво или това ниво да се развива или да се вдига още повече летвата. Мисля, че ние с работата на най-вече на момчета успяхме да задържим това ниво. Обаче в същото време ние сме клуб, който ни разполага с 20-21-2 равностойни футболисти. И все някога идва тая умора. Нали? Стремяли сме се каквото от нас зависи или каквото можем да помогнем да бъдем в полза на момчета. Да им подскажем. Понякога сме се и карали, понякога сме повишавали тон, но това всичко е било в името на победата и на развитието. Сега, вие споменахте няколко отбора. Сигурно за привържениците има значение срещу кой играеш или срещу кой побеждаваш, но аз поне така съм възпитан и така съм учен на тая професия. Всеки матч ни носи три точки. За наша радост и за радост на привържениците успяхме да спечелим няколко възлови матча срещу, нали, отбори, които имат дългогодишна вражда или дългогодишен спор с Берое. Но това не е водещото за мен. В същото време по-голямата трагедия беше загубата на точки от, както казвате вие, по-слаби отбори, макар че за мене ние не трябва така да разсъждаваме, че има слаби или отбори, които можем да подценим. Аз дори къде на шега, къде наистина тая дума подценяване е забранена и тя не се споменава в съблекалнето. Трудно е, много е трудно всяка седмица да излизаме да играем с голямо желание и да имаме късмет. В същото време късмет отива при добре подготвения футболист, но аз лично знам, вече доста дълго време съм с тия футболисти специално, знам какво са изтърпяли, през какви неща са минали, какви контузии са получавали и с какви контузии са играли и как са раздавали. Тъй, че сега мога с цялото сърце да благодаря на тия момчета за това, което до сега направих.
Много специалисти вече ни отписаха от борбата за първата седмица. Какво е вашето мнение? Загубено ли е вече всичко или все още ще се борим за последното, за по-предни класиране? Значи първото нещо, което бързам да кажа е, че ние ще се борим до последно за това класиране, но така от сърце го казвам, без да влагам и грам застраховане или презастраховане в това нещо. Знам в каква кал и в каква мръсотия работим и с какви неща си имаме работа. За моя най-голяма радост са хората, които ръководят футболен клуб Берое, не могат и да си помислят да участваме ние в такива неща. И това, което сме свършили, тия точки, които сме спечели, са абсолютно чисти точки, спечелени благодарение на себераздаването на момчетата. Тъй, че за мен, да ви кажа честно, не е толкова важно дали ще бъдем седми или осми. За мен е важно да играем и то да играем честно и колко се може по-добре да печелим повече точки. Ясно е, че навсякъде сега се коментира първа седмица, втора седмица, но аз знам и други неща. Споменахте наистина за мълстията. Берое бе един от най-ощетяваните отбори през сезона. Това е видно на няколко моменти. Дори клуба излезе с различни видеоматериали. Атака срещу клуба и дори в частност срещу вас имаше от много места. Според вас на какво се дължи това? Не, тази атака според мен не е, просто името е, аз съм треньора на този отбор, но ние през годината имаме подадени 3 жалби до съдийската комисия и трите са ни уважени. Едва ли има друг такъв случай, значи и в трите жалби сме имали право. В същото време ни изкарват едва ли не ревлювци и плачковци. Когато имаш право и доказваш, че нали, си имал право, а си ощетен, не виждам защо трябва да ни определят като такива. Но пък от друга страна, в обществото, в което живеем и футбола с разбирането си, българския футбол, не позволява такъв малък отбор, като Берое, да надига глава и едва ли не да доказва неправдите. Тук предполагам, че и вие визирате случая с младежкия национален отбор, в който ние също доказахме, че сме прави и пак бяхме ние кривите. Нали, не се мери с еднакъв аршин за всички. Точно обратното. По-силните уж клубове облагодетелствани. Ние доказахме, че сме прави и пак ние бяхме виновните. Пак ние сме наказаните. Но това е следствие от цялата тази мръсотия, която господства в футболния съюз. Да се върнем на отбора и така предстоящите моменти, които идват с трансферния прозорец. Разбира се, това вълнува много фенове. Берое вече започна с селекцията с привличането на Николай Чипев, Илия Мунин и Самир Аяс. Трима българи. Това знак ли е, че за предстоящия трансферен прозорец ще се привличат българи и въобще какво да очакват феновете от трансферния прозорец? Не, няма такава политика или такова условие да бъде българин, европеец или бразилец. По принцип на нас ни трябват хора, които имат желание да се изявяват и които имат желание да играят за отбора. Това е първото нещо. И тримата са млади български футболисти, гарантираха или декларираха, че имат голямо желание да играят в Берое и ние имахме възможност така малко по-дълго време да ги видим на тренировка и решихме, че трябва да ги вземем тия момчета, което в същото време, подчертавам го дебело, и тримата не поставиха никакви финансови претенции. Това значи за мен, че те са твърдо решение да покажат нещо или това, което може на този момент, или да продължат да се развиват, а не финансовите знаци са водещо при тях. В същото време обаче не е тайна, че ще търсим и чужденци, нали, футболисти, които ние сме харесали. Ние имаме няколко имена. Много е трудно обаче. Аз съм няколко пъти го казвам това. С такова условия съм дошъл тук. Знам, че ние си имаме нашия лимит, колкото и да ни обявяват за еди какъв си отбор и за не знам си какви. Твърдо гарантирам и заявявам най-отговорно тук пред камерата, че Берое има поне 10 отбора в А-група, които имат по-голям бюджет, само че скрит бюджет от това, което ние харчим. При нас заплатите са поне от 10 отбора по-малки. В същото време ни трябват обаче по-силни характери. Ще търсим точно такива хора. Без значение каква вяра изповядват, от каква народност са, трябва да са решени да играят за този клуб и да не участват в уредени мачове, в чернотото и така нататък. В тази връзка да ви питам, откакто вие поехте отбора, Берое привлича предимно свободни агенти,
а същевременно в медиите се лансира тезата, че едва ли не нашите играчи са скъпи, Берой дава пари и така нататък. Бихте ли разкрили, както се казва, веднъж за винаги как се правят трансферите в клуба? Значи, казвам ви само за времето от както аз съм в Стара Загора, визирам и времето като спортен директор. Много изказвания през годината имаше на големи треньори, наши водещи, доказали се треньори, как за нула стотинки не се прави селекция, как за еди какви си пари малки не могат да направят силен отбор. Аз заявявам най-отговорно, а то това може и да се провери, че вече трети трансферен или четвърти трансферен прозорец, ние правим селекция за нула. Ние трансферна сума не плащаме. Търсим предимно свободни агенти или футболисти, които по някакъв начин разтрогва договорите с отборите си. Така беше случая с Венци Христов. Но в откакто аз съм тук, трансферна сума за футболист не е плащана. И още нещо свързано с това. В публичното пространство се тиражира постоянно информацията за многомилионния бюджет в Берое. Визирам конкретни статии, които излязаха напоследък в един спортен ежедневник. Как гледате на тези неща и каква е реалността? Аз не знам кой ежедневник имате предвид. Ама не, трябва да го споменем, ако искаме да бъдем конкретни. Какво тогава да коментираме такива хора? За съжаление, преди малко аз казах, калта в нашия футбол е много голяма. Тия вестници всичките са на той или на ония. Телевизиите, които излъчват тия мачове, са на той или на ония. В смисъл, определени хора, които имат отбори и които държат на тая работа да ги имат тия вестници. Какво тогава да коментираме? Значи, аз гарантирам, мога да ви покажа списък от 10 футболисти, които ние искахме да привлечем, и те отидоха в отбори, които са след нас за повече пари. Това е политика на клуба. Аз съм се съгласил при това условие, знам какви заплати могат да получават нашите футболисти. Такива футболисти търсим, които да са доволни на тия финансови условия и да показват по-голямо сърце и по-голямо желание за футболния клуб и за града. Трудно е, много е трудно, но съобразяваме се с това и на това разчитаме. Затова лична моя амбиция е, аз няма да я кажа тук пред камерата, но си имам моя амбиция, която трябва да свършим така или иначе до края на това първенство. Що се отнася до бюджета, всяка една стотинка, и това е голямото предимство на Берое, всяка една стотинка, похарчена от ТЕЦ Марица Исток 2 за футболния клуб, се знае къде отива. И това дразни много хора. Сигурен съм, че поне 10 отбора, най-отговорно го заявявам, трудно ми е да го докажа, както и многото уредени и неуредени мачове в България, но най-отговорно заявявам тук пред нашата камера, че поне 10 отбора са с по-голям бюджет от нас. Ние търсим и залагаме на други качества, не на парите. Да се върнем към положителните неща. В реванша за купата на България също видимо, заложихте на доста юноши в състава на Берое. Вие, помощниците ви, често гледате и срещате от двете елитни юношески групи. Какво е мнението ви за развитието в школата и нивото на футболистите там? И можем ли да очакваме скоро някой от мъжкия тим да бъде привлечен? Значи, детско-юношеската школа е една много голяма моя слабост. Аз така се развиха нещата, че в първите няколко години на треньорската кариера работих точно с такива отбори и до някъде имах възможност да следя по-изкъсно развитието на тия детски отбори. Това иска много време. Значи, специално школата на Ловеч, 3 години само бяха събирани футболисти, нали? И то от цяла България. Политиката в нашия клуб е да се събират момчета предимно от региона. Имаме няколко момчета от други места, но предимно от Стара Загора и региона. Моя голяма мечта е, много голяма мечта е всичко да бъде завършено до край. Нали? Смятам, че условията, чисто терените, са едни от най-добрите в България, като облекло, като екипировка също нямаме проблем. Лично моя голяма мечта е, докато съм в Берое, да можем да направим един интернат. Това ще бъде от голяма полза за тия момчета, но всичко това иска много време. Много време. Смятам, че се работи добре. Ръководството, каквото сме ги помолили до сега, не са ни отказали не само за първи отбор, а и за школата. Съвсем наскоро трима треньори бяха за 10 дена на обучение в Италия, и то в много добро место. Имам уверението, че каквото ни трябва, го получаваме и ще го получаваме. Въпрос само на желание за работа от страна на треньорите, но всичко това иска много време. Дълго време знаем,
Аз не съм бил в Стара Загора, но знам, че всичко е било почти на нула. Малко повече време, разбира се, че повече дисциплина и повече старание, но смятам, че школата за тук за 2-3 години работа горе-долу като резултати почва да се получават вече. Да, голям върви нагоре и така участие на финали купи особено. Да, има няколко момчета, вие ми попитахте също за наистина правят впечатление. Не е тайна, че може би 2 или 3 момчета ще вземем сега на подготовката с първи отбор, да почувстват, да видим дали те могат да издържат това натварване, но като цяло, ако трябва да бъде наистина честен, нямаме такъв голям талант, и то много трудно се ражда или се отглежда такъв талант, да кажем като Тошко Неделев или като няколко момчета от Ловеч, които на тия години са готови да влезат в мъжкия футбол, но като цяло тия момчета, които сме викали да тренират или да играят с нас, влагат на 100% старание. Значи аз съм изключително доволен от дисциплината и от поведението им, когато са тренирали с нас. Но тук това е една също много голяма слабост в България. С 1, 2, 3, 4 или 5 изиграни силни или добри мача, сме готови веднага да заставаме пред камерата, пред микрофоните и да ги правим големи звезди или пък те да правят някакви изказвания. Аз ще кажа, че поне в тая възраст, 2 до 3 години, те трябва да дигат летвата непрекъснато и да поддържат едно ниво, за да кажем да, това момче има шанс да стане или може би ще стане добър футболист или професионален футболист, има шанс да се развива по-нагоре. Малко бързаме с хвалбите. Казах ти подготовка, да поговорим и за нея, тя също вълнува феновете. Отборът вече е разпуснат в почивка. Кога ще бъде първата тренировка за 2014 и как ще протече самата зимна подготовка? Значи тая година имаме малко по-добра, малко повече време и всичко организирано малко по-добре. Знаем вече, че първата тренировка ще бъде на 13 януари. По мое настояване, тъй като аз миналата година бяхме изключително доволни от подготовката тук в Стара Загора, нали, въпреки тежките условия, направихме една много здрава подготовка, физически най-вече. Оставаме и тая година тук, като само за 8 дена ще бъдем в Турция. В тия 8 дена ще направим 3 контроли на малко по-добри условия. Изиграем просто контролите и се прибираме пак тук. Контролите все още не са уточнени. Ние датите ги имаме, но в много от отборите ни помолиха да изчакаме, за да обявим окончателно контролите, но ще изиграем 3 контроли в Турция, както казахме, и 4 или 5 тук при нас. Къде и кога точно все още не можем да кажем, но като цяло подготовката ще мине изцяло тук в Стара Загора. Да, разбира се, окончателната програма ще бъде обявена в официалния сайт веднага, щом стане ясна. Какви са вашите амбиции като старши тренер на Загора, отличен и отборен план за 2014 година? В тая професия, която практикуваме, най-важното нещо е футболистите да бъдат здрави и да няма много контузии. Това го желая и всеки ден се моля за тия момчета. Дано да нямаме контузии. Ние имаше един период, в който 3, 4 или 5 футболисти и то футболисти, на които ние разчитахме, така за дълъг период от време бяха извън тренировъчния процес въобще. Може би това даде отражение и на представянето на отбора като цяло, но това е най-важното, да се запазят, да запазим момчета здрави. Те и семействата им, и хората около тях, защото това е много важно. Когато знаеш, че всичко вкъщи е наред, така с удоволствие и с по-голямо желание идваш и на работа. Това е много важно. Амбициите са да побеждаваме във всеки матч. Много рядко правя такъв дълъг план или 1-2 години напред. Като цяло всеки следващ матч или всяка следваща тренировка е важна. Както казах, преди всичко да сме здрави и да се раздаваме на 100%. И последно, предстоят празници. Какво е пожеланието ви към феновете на отбора? От вас, от вашия екип, разбира се. В тая връзка смея да кажа, че треньорски екип също свърши една добра работа и тук може би е момента да благодаря на колегите, с които работим заедно. Празниците и поводите са такива, че всеки, нали, пожелава възможно най-добрите неща на хората около себе си. Аз няма да направя изключение. Това е здравето преди всичко за всички фенове, за всички хора. Лично мое желание въобще обществото ни в България да живее
макар и с малко, но по-добре. Да има по-малко корупция, по-малко престъпления, по-малко дразнения, било то в политиката, в спорта. Нека всичко да бъде малко по-истинско. Но над всичко за мен остава здравето. Всички да бъдат здрави, малко повече усмивки да има. Разбира се, в частност за футболните фенове, усмивките ще дойдат с повече победи на футболния отбор. Но като цяло, здравето е най-важно. Благодаря ви за този разговор и от името и на целия наш екип. И пожелаваме успех както на вас, така на футболистите и на целия екип за 2014 година. И вие също да бъдете здрави. Да, и аз ви благодаря.